Здравейте хора, аз съм SpiderBG и както виждате в този клип решил съм заглавието да бъде едно нещо. То ще бъде да разберете кога и в коя минута, по-скоро в коя минута казвам батка или друга такава подобна дума. Значи сега ще разкажем приказка. Не приказка. Искам да ви кажа, че във Фейсбук имах едно предизвикателство. Не е ваше предизвикателство, ама го намерих от интернет. Надявам се, защото 7 секундите предизвикателства да ви харесват с Dark Side, с Dark Soul. Пина вода, че ми пресъхна устата, извинете. Знаете, че преди Dark Soul се е казвал Dark Side. Аз преди се казвах за имена Red Dragon и Бореца. Това е Бореца ми изглеждаше нещо име, за това го смених. Надявам се да обичате тази вафла. Порове! Тази вафла ми е любимата, на клип бих хапнал. Или мисля, утре да направя един клип, който ще отварим шоколадово яйце. Или шоколадови, може се число, яйца. Шоколадови яйца. Мисля да отварям 2 шоколадови яйца, за да видя кой ще ми се падне. Защото един Dark Lord беше направил така. И ми се струват интересни клиповете. Той добре се справя, защото моята снимка, надявам се да сте видели както е в моя канал. Да, в момента съм сам. Това искам да ви кажа още начало. В момента съм сам. Да, като съм сам, не стават хубави клипове. Базикам се стават това хубави. Ама исках да ви кажа, че не съм с Dark Soul или Dark Lord. Един ден, когато един от тях влезе в нас, или може да направим клипче долу в двора, ще направим някакви такива. Тая, ще видя как ще бъда. Надявам се, по другото, утре, в понеделник, само лошото, че в понеделник съм на танци. Ще видя кога ще бъде. Другото, утре може да има някакъв унбоксинг. Ще видя кога ще бъде. Но няма да бъде така. Няма да бъде както мислите много далече. Имам пред може да е утре или в неделя, защото зависи кога нашите излязат, защото аз така най-добре се фокусирам като съм сам. И мисля батки да кажа нещо. Чао! Базикам се. Това ще бъде за този клип, надявам се да ви харесал. Ако е така, абонирайте се за моя канал, палците горе и да, до следващия път.